Здравейте! Днес посланието ще е малко по-различно. Ще е от книга Попитай мъдреца. В нея има 150 причини за великата тайна на живота. Днеска посланието ще е от тази книга. Да видим. Корабокръшенецът. Учителю, защо понякога Бог е несправедлив към хората? Ето вчера моят съсед, който е един обикновен беден човек в селото, изгуби единствената си крава, с която хранеше семейството си. Не е ли жестоко спрямо него? Не винаги знаем какво стои зад Божията промисъл. Понякога, за да разберем, трябва да бъдем търпеливи. Както и аз в момента трябва да бъда търпелива. Така. И да имаме очи да я видим. Много често една загуба, която в първия момент ни се струва колосална, всъщност е спасение за нас. И за да разбереш по-добре това, за което говоря, сега ще ти разкажа една история. Един кораб претърпял корабокрушение насред океана и единствен целял бил изхвърлен на малък, необитаем остров. Когато човека се съвзел и осъзнал какво се случило, разбрал, че единствен му шанс да оцелее на този изолиран остров е да бъде забелязан от преминаващ плавателен съд. Което му се е струвало почти невъзможно. Трябвало да стане чудо. Корабокрушенец бил умен, но не спирало да се моли на Бог да го спаси. Минали няколко дни, в които той отчаяно се взирал хоризонта с надежда да съзре спасителен кораб, но помощта не идвала. Накрая човек решил да предприеме нещо и да се погрижи за собственото си оцеляване. Той си построил малка колиба от клони и паднали дървета, за да се защити от дъжда и дивите животни, и тръгнал към вътрешността на острова да търси храна и прясна вода. Докато се лутал из гъстата растителност, се разразила буря. Извил се силен вятър, а от небето се озарило от ярки светкавици. Когато бурята отихнала и човека се върнал при своят подслон, видял на негово място буен огън. Дървената му колиба била подпалена от мълния, а вятъра спалил пожарът още по-силно. След няколко часа от колибата му останали единствено купчина въглени и огромен стълб от дим, който се извисявал към небето. Своето безсилие и отчаяние корабокрушенецът извикал гневно: Господи, защо постъпи така с мен? Защо си толкова несправедлив към мен? После легнал на пясъка и заспал от изтощение. Не след дълго се събудил от силен звук, неприсъщ за малкия остров. Когато се опомнил, той разпознал звукът на корабна сирена. Скочил на крака и започнал трескаво да ръкомаха към виждащия се в далечината кораб. След известно време до острова се приближила спасителна лодка с двама моряци. Нещастникът не можел да повярва на късмета си. Чудото се случило. Той бил спасен. Добре, че видяхме дима, казал един от моряците. Иначе никой никога нямаше да те открие на този отдалечен остров. Сега разбрали, завършил разказа си мъдрецът. Бог се грижи за нас по най-различни начини, но Божията помощ не винаги идва наготово и като по чудо. Понякога трябва да загубиш нещо, да понесеш своето страдание, да научиш ценен урок. И тогава разбираш, че когато нещо в живота ти гори, неговия пламък може да е нужен, за да освети пътя към истинското ти изцеление. Никога не се предавай. Ти не виждаш цялата картина, която съдбата рисува. Така. Аз много обичам тези притчи, защото наистина са много осмислени и могат така да те замислят в ситуацията, в която се намираш в момента. Ако и вие не виждате в момента
спасени от вашата ситуация и се молите някой да ви помогне, вземете се в ръце и направете нещо. Дори една малка крачка към промяна. Всяко нещо си има своето следствие. Всяко действие има своето следствие. Никога следствието не идва първо. Така че, за да започнат да се случват някакви неща в живота ви, направите една малка крачка и това ще стане като лавина. Лавината винаги започва с въргалянето на една топка или един камък, без значение, и с слизането надолу тя се оголемява и става голяма. Така че, хора, не се отчаивайте. Дори в момента да губите нещо, знайте, че това е защото така трябва. Не е за да ви кара да страда, а за да си вземете нужния урок точно от този момент. Не дейте да изпадате в капана на жертвата. Никой никога не е жертва. Ние избираме да бъдем жертви или не. Така че изборът е ваш, във вашите ръце. Дано ви е харесала тази притча и този начин на, как да кажа, на послание, защото аз го обожавам и почти всяка сутрин си чета по едно от посланията, така че мога и това да правя. По този начин да ви давам нужните послания за вас. Дързайте, бъдете живи и здрави!